Двубоят се състоя по повод празника на Националната служба за охрана. Подобни срещи вече са традиция, като предишната беше на 12 юли, празника на Националната гвардейска част. Службата, в която се изисква добра физическа форма и ежедневни тренировки. Въпреки това, гвардията е единственото формирование на българската армия, което за сега няма спортен комплекс. Затова Министерството на отбраната пусна обществена поръчка за построяване на мини-футболно игрище за гвардейците. Аз се надявам, че това трябва до края на годината да се случи. Вие знаете, там времето малко е по-дълго, така, но аз искрено се надявам. Дай Боже времето да е с нас, така че до края на тази календарна година ние да усвоим тези средства и да построим това жизнено важно и необходимо футболно игрище, което до голяма степен ще мотивира нашите момчета, защото нашите гвардейци, вие знаете, те действат при всякакви атмосферни условия, при плюс 36 градуса, при минус 20 градуса. Нашата работна площадка, това е отвън. Така че службата е много тежка, гвардейската, и това е единственият начин, за да реализират тези момчета, да имаме такова футболно игрище. Стойността на обществената поръчка е 260 000 лева, като освен за спортно игрище, средствата ще бъдат разходвани за ремонт на битовия корпус на гвардейския представителен духов оркестър. Според описанието, площа на заградения футболен терен, игралното поле, обслужващите зони около него е приблизително 30 на 53 метра. Настилката ще е от изкуствена трева, полето ще е оградено с мрежа и осветено. Ние горе-долу гледаме да сме с най-добрите параметри, за да отговаря на най-добрите условия. Само за футбол, разбира се, защото на този етап може да се позволим само това. Надявам се, до следващата година имаме и други амбиции да направим един спортен комплекс. Новото футболно съоръжение ще бъде ползвано само от гвардейците, беше категоричен генерал Ставрев.